Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес в поредния ни епизод на любовен сериал ще разгледаме тема, която е свързана с хора в сериозна връзка. Може да е сериозна връзка, може да е съвместно съжителство, може да е семейство тип брак. Сериозна връзка, която наистина е отдавна. Защото въпросите, които ще засегнем, са свързани с тези моменти от живота, когато хората някъде там по трасето губят чувствата си и се намират в така епизод на живота, в който не знаят дали искат да останат в тази връзка, в тези взаимоотношения. Може да се каже, че от обвързаните хора, може би, не знам, 70% да са така. Като минат любовта, любовта в смисъл на началните трепети, като остане просто уважението, спокойствието във връзката и хармонията, и хората почва да си търсят нещо навън и да се чудят, абе аз така ли ще живея цял живот. Това е някакъв вид криза, която ако веднъж преодолееш, ще минеш напред. Ако не можеш да преодолееш, раздялата ще се случи рано или късно. Виждаме, че в днешно време много често разделите настъпват едва 3-5 години след, нали, щастливите събития, предложението за брак, детето и така нататък. И с това реших да обърна внимание на тази тема. Въпросите, които ще разгледаме, са: какви са чувствата на мъжа към дамата сега, какви са чувствата на дамата към мъжа сега, понеже знам, че дами ще гледат. Какво липсва на мъжа във връзката? Ако вие сте мъж и искате да си направите личен ридинг за вас и вашата връзка, естествено въпросът ще бъде какво липсва на жената във връзката. Има ли друга жена, която мъжът желае? Понеже ще правим ридинга за дамите. И как ще се развият отношенията в двойката до края на 2024-та, енергия и нови събития? Първи, втори, пети въпрос стават и за мъже, и за жени, универсални са. Трети и четвърти въпрос са специално дами, които се интересуват за тяхната половинка. Естествено, това е прочит на общата енергия, няма как да отговаря дословно и коректно напълно за вашата половинка, но това може да ви ориентира как да действате, как да подходите, какво. Да ви дойде някаква идея за развитието на връзката или решение да я напуснете. Това е според вашите нужди. Но пак казвам, това е обща енергия. Не се предоверявайте на общи послания, когато става въпрос за вашата връзка. Ако желаете личен прочит на енергията, пишете ми на blestlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook, където ще работим. Може със същите въпроси по вашата връзка, по вашата енергия, може и с други въпроси, които намирате за необходимо да знаете отговорите към този етап. Започваме с това да подредим всеки един въпрос. Какви са чувствата на мъжа към дамата сега? Втория въпрос: какви са чувствата на дамата към мъжа сега? Между другото, тези двата въпроса: какви са чувствата на мъжа към дамата и на дамата към мъжа, а вие дори да сте в връзка, която е супер, супер близка, да сте отдадени един на друг, и усетите, че някой се е отдръпнал и не говори, не споделя, тези два въпроса могат да дадат много голяма изчерпателност за текущата динамика. Тоест, естествено, че ако попитате партньора ви,
ами ти какво чувстваш към мен? И той какво ще каже? Ами обичам те, какво да чувствам, всичко е наред, какво ти става, защо ми задаваш такива въпроси? Тоест, няма да ви каже истината. Или ако ви каже истината, тя може да не е цялата истина. Така че тези два въпроса, особено за обвързани, са много подходящи, защото понякога дори самите хора не могат да идентифицират, абе, аз точно в този момент какво чувствам, да го назоват. Особено ако връзката е по-дълга. Така, продължаваме напред с следващия въпрос. Какво липсва на мъжа във връзката? Може и нищо да не липсва, ние питаме. Има ли друга жена, която мъжът желае? Пети въпрос. Как ще се развият отношенията в двойката до края на 2024-та? Енергия и нови събития. Готови сме да започнем с прочита на енергията. Така, първият въпрос е: какви са чувствата на мъжа към дамата сега? Така, това, което виждаме, че тук има някаква разруха в техните взаимоотношения. Само да видя. Странно. Значи, първо започваме с това, че относно взаимоотношенията излиза, нали, семейния живот. Има някаква разруха, нещо се случва тук, което идва като някакъв вид недоволство на жената, което тя е изразила към мъжа. И това, ние след малко ще видим тя какво чувства, но излиза, че сякаш тя по някакъв начин го е хванала в нещо като лъжа или се усъмнила в нещо, че не е наред. Защото излиза енергията на магиосника, все едно тя се усъмнила, че той е направил нещо, което нея я е разочаровало. И това, което се появява, е сякаш в момента тя е взела надмощие на него и се опитва да изконтролира събитията да станат както на нея и се иска. А той от своя страна
е съвсем другаде. Мисли за някаква любов, но това не е тя. Мисли за някаква любов и сякаш изпраща енергията си другаде. Тук стана голяма интрига още с първия въпрос. Сякаш той има в мислите си друга жена, с която иска да бъде. Той може и да не е физически с нея, но иска да бъде с друга жена. И тази, неговата половинка, е усетила, че нещо се случва. И сякаш е поставила някакви условия. Сега ще подчертаем да видим какви са чувствата на мъжа към дамата сега. Да, тук има някаква друга жена, за която мъжа мисли и се опитва обаче да си задържи контакта, взаимоотношенията, които има. Обаче това нещо явно се е усетило, явно се е доловил по един или друг начин и е станало като конфликт, като скандал. Дайте бързо да отворим, да видим какво става, какво чувства жената, за да може да напаснем картинките тук. Какви са чувствата на дамата към мъжа сега? Значи тя е в енергията на смъртта и висшата жрица, което значи, че тя усеща, че нещо в него се е променило. Тук вече се потвърждава. Тя усеща, че нещо в него се е променило. Нека да видим. Какви са чувствата на дамата към мъжа сега? Тя го следи, тя се е затворила към него, тя го следи, за да види какво прави той. Което означава, че в техните взаимоотношения в момента тя го подозира, че нещо става с него и то наистина става. Има някаква друга жена, за която той мисли. И тя го подозира и го следи все едно. Не е щастлива. Тя не е щастлива. Ако има деца, се грижи за децата, занимава се с тях и това и дава утеха. Но тя си е казала нещо от сорта на... Каквото и да става, прави каквото искаш, нали, на нея си го е казала, прави каквото искаш, само, нали, ако държиш на семейството, ако държиш на връзката, се върни вкъщи. Определено в техните взаимоотношения има някаква доста сериозна криза, която обаче е възможно да е маскирана, т.е. нито той пряко да споделя какво става с него, нито тя пряко да споделя какво подозира. Общо взето като... Защото излезна енергията на магиосника като манипулация от негова страна, от нейна страна, т.е. неискреност има. Какъв е проблема в тяхната връзка сега? Нека така да питаме. Имат ли проблем? Определено имат проблем, защото се появява, че не са щастливи. Нещо се случва, имаме енергията на кулата, разрушението, нещо се случва и жената го държи под око. Той от своя страна обаче не знам дали разбира, че това се случва, че тя го държи под око. Явно разбира. Явно разбира, защото вижте го, все едно, ако това е човека, той може да прави каквото си иска, но си седи вътре в клетката. Клетката се явяват техните взаимоотношения и той много внимава да не обърка нещо. Тоест, това е... Между другото, това може много често да се случи във връзките. Единия подозира другия в изневяра или в нещо друго, в мислене за друг човек, разсеяне, не е отдаден. Другия се прави, че няма нищо и е предпазлив и не говорят за това, просто се дебнат.
И тук излиза точно такъв тип енергия, сякаш се дебнат. Сега ще видим в конкретика какво липсва на мъжа във връзката. На мъжа във връзката му липсва усещане за свобода. В какъв смисъл казвам усещане за свобода? За тази свобода, която ти носи хармония и радост. Той се чувства този човек задушен в тази връзка. Там е, но мисли за други неща. Тоест, че не е щастлив. Свободата тук е равна на щастие. Той не е щастлив, обаче се опитва да се възпира самичък, да си удря спирачки, да не направи нещо грешно. И в същото време тя го дебне, за да го хване. Т.е. той е под натиск. Какво липсва на мъжа във връзката? Мъжът във връзката му липсва чувството и емоцията на жената. Очевидно, тя на няколко пъти излезна като кралицата на мечовете. Очевидно, тази жена е доста хладна и на него му липсва емоция, липсва му спонтанност, липсва му... живот му липсва в тая връзка, в интерес на истината. Какво друго му липсва на този човек във връзката? Липсва му страст, емоция и близост. Емоционална близост. До тук това, което се очертава като най-голяма липса за човека, това той да усеща интимност в този смисъл, където наистина да имаш хубави взаимоотношения с другия човек, в които може да споделяш, може да говориш, може да се отпуснеш, може да бъдеш допуснат, може да бъдеш уязвим. Липсва му емоцията на тази жена. И понеже емоцията липсва, оттам нататък той се опитва насилствено да се задържи в тези взаимоотношения, въпреки че липсва тази емоция, осланяйки се на някаква рационалност. Примерно, ето имаме дом, имаме примерно ако имат деца или еди какво си, история, заедно сме отдавна. Той започва да търси причини, нали, поради които да не се разсева сега. Един вид нищо не ми липсва, стига съм се лигавил малко на този принцип. Но до тук виждаме една връзка, която на пръв поглед на хората може да ми изглежда окей. За пред тях самите дори пак може да изглежда окей. Но ако ги разпиташ отделно, тези хора просто не се чувстват комфортно. Сега ще видим има ли друга жена, която мъжът желая. Категорично да. Това е тази жена, която тук се появи, че неговата партньорка е усетила, че нещо има. Ето, вижте, има ли друга жена, която желая? Абсолютно да, има. И той има жена, която той желая много силно, но се въздържа и буквално се, образно казано, заключва в дома си, за да не излезне и да направи нещо необмислено. Опитва се да се фокусира върху семейната среда и връзката, която има и да не мисли да обърне гръб на това, което го влече. Което значи, че той има жена, която иска и желая, но той не е с тази жена. Тоест тази жена тя е като забранената жена. Тоест те не са любовници, мъжа не изневерява. Това е забранената жена. Обаче въпреки, че той във физически план не е с тази жена, партньорката му усеща, че има нещо и го дебне.
има друга жена, за която този човек мисли, но е твърдо убеден, че не трябва да мисли за нея и да се подава на емоциите, че трябва да си гледа семейството, което бих извела като извод, че този човек е стабилен, сериозен, но там някъде в неизказаните думи, в несподелените преживявания, в липсата на интимност и диалог, някъде там нещо се е скъсало. Така че тук може да кажем, че тези взаимоотношения биха могли да бъдат спасени, ако хората открито говорят за това, което чувстват и биха вървели към едни маски, каквито в момента са сложени, биха се останали така и вървели към деградация, ако не открият път един към друг тези хора отново. Има ли друга жена, която мъжът желая? Има жена, за която мисли, но се въздържа. Просто все едно, не искам да те виждам, не искам да си спомням за теб. От гледна точка, нали, не искам да ме дразни желанието за теб. Има и той нещастен и се е хванал буквално за главата човека. Добре. Така, до тук обобщено. Чувствата са в криза. И на двамата един към друг. В момента се играе някаква игра на куче и котка. Да се демнем, да се хванем. Мъжа не иска да изневерява, но има жена, за която мисли. И това го кара да бъде още по-предпазлив. Сега ще видим вече какво става в последния ни въпрос. Как ще се развият отношенията двойката до края на 2024-та, енергия и нови събития? Тук ще разберем един вид дали сте си оправили динамиката или тя не върви на добре. Да видим. Динамиката не върви на добре, защото неизказаното между тях двамата си остава. Има съжаление и мъка и фокус върху материалните неща, т.е. върху бита. Но, когато става въпрос за чувства и емоции, енергията е дълбока тъга, дълбока скръб, дълбоко усещане за неразбиране, все едно два свята. Нека да видим. Как ще се развият отношенията в двойката до края на 24-та година, енергия и нови събития? Промяна няма да има. Тези притеснения, които ги има в момента, те са си там и до края на годината. Привидно нещата изглеждат все едно. Семейството за пример, двойката за пример. Те си действат там по техните задачки, ако може да кажем, всеки с каквото си се занимава. И не виждам никаква промяна. Нито за добро, нито за лошо. Мъжът се бори с себе си, се опитва да остане в тази връзка. Жената си е студена, сериозна, доминантна по някакъв начин, дебнат се, той се опитва да бъде хрисим и мил и спокоен, за да не предизвиква съмнения. Но има една генерална тъга. Генерална тъга и неудовлетворение. Накрая, в края на годината, завършваме с енергията на глупака и справедливостта. Те къде ще ги отведат тези енергии? Отдръпване. Отдръпване някакво ще има.
Мъжът към края на годината, началото на следващата, ще вземе някакво много важно решение, което е свързано с отдръпване между тях двамата. Какво означава това? Ще има събития, които ще изкарат тези емоции наяве, така да кажем, и тези блокажи и спирачки, но това ще бъде или в самия край на годината, или в началото на следващата. И ще има събития и промени в взаимоотношенията. Повече няма да може да се поддържа този ритъм на театъра. Да, и за мъжа излиза това, че той ще страда. И накрая, вече като види, че не може да се пребори, ще иска да види какво ще се случи с тази жена, която той харесва, но страни от нея. Което означава, че ще има някакви събития, които ще накарат мъжа, ще го тласнат при другата жена, защото той осъзнава, че не може повече да живее в фалш. Но това е по-скоро, бих казала, началото на 25-та година излиза, а не до края на 24-та. Просто тази ситуация ще има продължение и това напрежение няма да може до безкрай да остане скрито. До 7 месеца мъжа ще вземе решението да спре да бяга и да оправи нещата, да каже там, където има да казва, каквото има да казва. Защото той самия няма да издържи. Да, той няма да издържи на тая тежест и ще отиде при другата жена. Какво ще стане с двойката? Ще има някакви сътресения. И това цялото нещо ще се дължи на това, че те двамата не са искрени един към друг и в един момент нещата ще изгърмят. Но има до 7 месеца още може да издържат. Тоест, до края на годината има още 3-4 месеца. До 7 месеца могат да издържат в фалш, но после вече няма да бъде възможно това. Което означава, че тук за тази двойка ще се случват неща, които са непредвидими, които са отлагани дълго. Така че очаквайте продължения. Бъдеще ще направим още един ридинг, да видим как би се развила историята за обвързаните през 2025 година. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се, съм била полезна и да ви покажа какви са скритите неща, когато хората не си говорят, колко много могат да страдат. Говорете си във връзките, споделяйте, обичайте се. Ако вече не се обичате, не се мъчете един с друг. Защото рано или късно това да си в тая тъмнина и да се опитваш да си върнеш чувства и емоции, които вече ги няма, погубва единствено теб. Ако имате нужда от личен рейдинг, пишете ми на blesslovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. Очаквам ви. Bless love!